История за червената шапчица ли? Да, аз съм същата история. Друг поглед, давай по-бързо. Погледа е друг. Да. Уважаеми зрители, не се смейте. Малко известно е, че аз съм ловец. Ще ме прощавате, ама откакто гръмна бреникето ми в ухото, получих лек уплах и не мога да довършвам някои от думите. Тоя уплах се засили, като ме гони смок. Седи смока така, той беше се на око и правям. Викам, този смок, що така ми намига? Така ми са плеси, това извъртен смок. И като хванах да бегам, смока бега така. Аз бегам така, да го бих по права линия. Той малко са бави на завоите. Но това отделно. Сега ще ви разкажа за червената шапчица. Значи, вчера като си седях... не можеш да довършваш думите, това ли е? Да, някои думи ги бъркам, ще ме извините. Добре, окей. Да не казвам мръсни думи, защото не ги знам. Няма не, ти. Значи вчера като си седях, така си бех седнал и си викам. Мамка и червена шапка трябва да я намеря. Станах сабале, рано. Заредих петрондаша, лъснах си чекията. За ножа става дума, не за... Вдигнах се и се забрах в гъс. В гъстата гора. Най-болестта почна ми действа тук. Ма то гора ли е? Та гората ви кам, та гората, гора. Едни дървета, такива дървета, като дъбове. Едни листа, такива, значи. На едното легнеш, с другото се завиеш, с третото, извиняйте, се изтриеш. Защото, нали? Задните части са голями на ловеца. Нали? Да. Та викам си, в тая гора ще открия червената шапчица. Не може да не я открия, защото тя е заспала под под някое дърво. Не мога да... И тъкмо така си вървя из гората и насреща ми катерица. Каква катерица, бе? Катерица не казвам, такава катерица. Каква катерица, толкова големи катерици? Такава катерица като първокласник, бе. Айде, бе. Бега, бе, това е голяма катерица. Стой срещу мене пред така. Викам, това е тази гад, бе. По едно време дойде още по-голема катерица. Ела да гледаш другата катерица. Така. Станаха две катерици. Още така. Едната катерица, гола катерица. Това е много редък. И така как се ослушвате? Дай се ослушваме. Да. Едната катерица цуне другата в устете. Викам, не стига, че не дойде да играе катерица. Такава ми е история. Не, така ми е историята. Съжително на катерица. Добре, айде. Кой катерица? Така с малките устенца чуне другата в устенцата. Къде? Така, да върва нататък. Извинявай, коя мъжката катерица? Май двете бяха мъжки. И двете мъжки. Викам, тази горе опасно, взех да хода по-така вече. Така хода по-така. Тук се крие. Върве нататък, гледам един заек. Ще така. Какво прави заек? Бе, беше заклещи опашката, ни гразни, не мога да тръгне да избега от страна. Викам, това е това нещо. Това е страшна работа. Върва, значи, оглеждам се за червената шапчица, очите ми на 4, слъха остър, а къла тъп. И изведнъж насреща ми вълк. Кой? Вълк! Викам на вълка. Ти на колко години си, бе? Той вика на 84. Стига, бе. Ма викам, вълк така гледа. От главата до опашката 2 метра, нема ви лъже, така е. Наобратно 4. Това го познах веднага. Миналата седмица влезе в чичовия кур. В чичовия курник. И натръшка половината стока. Даже беше закапала на чичо белия гъс. Белия гъсок. Голям гъсок беше, бе. Такъв голям гъсок, като агне. Стрела. Той даже чичо, като му подряза крилете, леля почна да го дой. Хубава това семейство. Как Леля ти ще го дой гъсок, бе? Леля беше малко така. Ето това ли го той? Да. А пуска ли млеко? Не пускаше млеко, пускаше перушина. Ма не знам защо. Леля ти ли, бе? Не, Леля беше със сваната уста, ма да не показвам. И като видях вълка, веднага се бръкнах в пут. В путурите бръкнах. И извадих пищ. Коя? Пищовите. Да, обаче вълка като тръгне да бяга,
Абе, бяга като балха из гащи, иначе бега като кучка из пес. И право към къщата на бабата. Че аз след него, че крака не ми останаха, че стигнахме къщата, че ма и ба. Какво? Че ма е баба видяла. Че като баба ме видяла, се опуле така, очите и като стара зилфаровете, гърдите и като винтили на джуган. По-надолу не видях. Не, Май беше разпънат гарбанче. не. Не знам, не съм видял, не мога да спора. Добре. Това, което не виждам, не казвам. Да. Вика ми, бабо, защо си толкова големи очите? А тя вместо да каже нещо, че не е така обична. Викам, бабо, защо ти е толкова голяма устата? Тя пак така, нищо, само седи и гледа с отворена уста е така. А кой да ми каже, че сутринта, като си излизал, съм си забравил да си закопчава панталона, бе?